Ich will. Ich will. Ich will. Привет от оръжие.com. Аз съм Виктор, а това е новият въздушен 4,5 мм пистолет от Umarex Heckler & Koch P30. Първо започваме с рамата на пистолета, изцяло метална. Ръкохватката здрава ABS устойчива пластмаса, ергономична, с подобрение в грипа. Предпазителят двустранен. Релса Уивър за монтаж на различни прицели, лазерни, фенери. След малко ще видим пистолета в действие, но първо можем да погледнем къде стои CO2 бутилката, както и 4,5 мм метални съчми. И една изненада от Umarex, но за нея след малко. Мислите, че щях да забравя, нали? Изненадата. Този пистолет може да стреля и с 4,5 мм чашки. А знаете ли, че въздушният пистолет Heckler & Koch P30, по мое и много други мнения, е най-сполучливата изработка до момента на Umarex и най-сполучливото копие. Както виждате отдалече, предполагам не можете да разберете, че това е въздушен пистолет, нали? Няма да сте единствените реагирали по този начин. Пистолета наистина е изработен много добре. Притежателите на тази реплика могат да останат наистина доволни в много от случаите. Както с колекционерска стойност, така и с бавление и тренировъчни дейности.